Здравейте! Днес ще ви представим една магнезиева запалка, китайско копие на двете марки FireSteel и Light My Fire. Тя е на сензационната цена от 12 лева, докато запалката Light My Fire е със същото качество, но понеже е шведска, струва цели 36 лева. Да преминем първо към опаковката. Опаковката е абсолютно същата като оригиналната. Ето тук се вижда свирката, как може да се запали компас, триончето и линейката. Може да намерите тази запалка в черно, червено, зелено, жълто, кафяво и оранжево. В нашия случай е оранжева. Така, да преминем към запалката. Първо към цакалото. Цакалото е доста здраво, от стомана е. Ето тук се вижда триончето. Той е 2 см. И тук има също и линейка, която е 2 см. В него е вградена свирка. В много руски тестове казват, че тази свирка не работи, само свисти, но нека я пробваме. Свирка доста отчетливо, даже ми писнаха ушите. Но не знам защо е добавено като на цивилния човек. Това няма да му е нужно, защото няма да попадне в ситуации на оцеляване, както повечето хора казват за оцеляване. Запалката. Запалката е много здрава, с дебела сърцевина, 12 000 страйка, с 3000 градусова искра. В нея е вграден и компас, воден компас, който е много точен. Ето в момента можете да видите на къде е север, където пише N. Той е верен. Да ви покажем как работи запалката. Тук сме приготвили едно памуче, натопено в ето тази газ за горене. Можете да си я закупите от железарията. Тези памучета се продават с запалката, но в нашия случай ги нямаше. И те могат да бъдат изработени в домашни условия. Ето как изглежда памучето, натопено в тази газ. Ето го, върху консервна кутия и сега ще го запалим. Единственото неудобно е тази връзка, която е доста къса и не позволява по-големи движения. Така че ви препоръчвам да си я махнете. И ето. Ето как работи магнезиевата запалка. От първия или от втория път пали задължително тези памучета с газ. Много са удобни, но трябва да си ги държите в водонепромокаем плик или в изолиращ плик. Докато запалката, ако я намокрите, не може да пали. Малък трик. Тя не може да пали, ако я потопите във вода и се опитате да направите ето това. Момент. Ето. Това не може да го направи. Трябва да я изтриете, да я подсушите. В противен случай корозира. Това е магнезий. Корозира и се разпада, става на дупки. Въпреки че казват, че не е капризна си е. Като раждаемата стомана е. И ето как можете да си запалите огън за къмпинг, на барбекюто, в къщи. Но не знам за какво ще ви е нужно вкъщи. Ето я, запалката Survive Армия. Много добра. Довиждане.